сега пак влизам тук и чакай, че пак ме нападнаха тез във Фейсбук българите. И сега, този видео днеска е да ви обясня за какво става на въпрос. Защото преди няколко дена на моя съученичка ми прати едно видео за едно момче с много голяма идея. Той иска да прави исторически парк в България и той вече каза, че го е направил. И аз първо като чух, нали, за тази идея, викам като всички българи, викам, махай ги тези неща, глупости, търкалета, лъжи, измами. Нали, аз да изпомислих. Обаче после отидох в видеото на той момче и видях, че той казва някакви важни неща. 30 минути видео. И 30 минути видео най-накрая реших, нали, да направя аз едно добро на България и го шернах с 20-30 българи, които са най-умните, които ги познавам. И по едно време едни лоши коменти почнаха да идват. Един ми вика, абе мани го този глупак. Викам, как е, нали, той добре, момчето говори правилно. Той. И моя приятел вика, абе мани го този Митко, не Митко, ами. Какъв беше? Ивчо. Ивчо Тогедъра. Тъй му викали. Ивчо Тогедъра. И аз сега отивам, днеска се събуждам. Събуждам се, отивам в кухнята, готвя една чорба. Е, една чорба, бе. Е, погледни, бе, нещастник. Чакай да ти покажа така. Чорба как се готви. Той специална чорба. Виждали ли сте така? Вегетарианска с пили вътре. А, така. Да не изпускаш, нали, че с пили вегетарианската чорба. Те вегетарианците, те са добри хора, нали? Пак някаква болест за мен. И ние слушаме за вегетарианството и ние се искаме да ставаме за вегетарианството, ама цигарите постоянно се появяват. Доста нормални хора виждам да страдат от тази болест. Да, много нормални хора страдат от вегетарианството. Много нормални хора, ама като чуеш, че е вегетариан, си викаш, ох, жалко. Жаба. Много жалко. Добре, сега според Садгуру, нали, според Садгуру той каза, че да вегетарианството да бъде, но той е стар. Садгуру, бе, тоя глупак тия на... Абе, тапанари, тия не са чули, тия нищо не знаят, бе, човек. Добре, сега, дай да... Извънземе. Ей, Together. Чакай сега, чакай да кажем първо кое е Together, нали? Ай, първо ние разбрахме... Проститутки тук да го ема. Чакай сега, ние първо разбрахме, че тос... Together, чето прави някакво парче в България, искал 250 милиона и ние не знаем, нали, ние като простаци пак последни разбираме за той нещо. Той човека 9 години копал, правил, не знам си какво, старал се, а българите го плюли и той взел на едни други добри българи парите. Това е. Много яко. Обаче, ние сега днеска, аз му викам на моя приятел, да викам, ей, пак сме закъсняли с информацията, майка му стара, хората парк построиха на той. И сега искаме да чуем и неговото мнение. Ти като чуеш думата Ивчо Тогедъра, за какво си мислиш сега? Какво мислиш, че той реално, нали? Защото някои хора мислят, че парк с история, я да чуем сега за и сега, нали, ако сте гледали илуминатите в техните видеота, как се казва? Има матрица, има подматрица, има още подматрица и после да реалната матрица. Сега кажи ти, какво мислиш за този парк? Ти? Аз няма какво мисля за парка, аз само като чуя името Иво Тогедъра. Какво означава това Together? Заедно. Е, добре, хубаво да е. Това ми е първата асоциация. Каква ти е? Неква проституция да го ебе, някакво кое е банеш имал то парк. Аааа. За какво друго? За чив хуй ми е то парк? Исторически парк, но гледаш там някакво извинение, че исторически парк има всякакви бунгала там вътре. Бунгалата, а? И е беж да го еба. Точно, защото... Together, какво мога измисли? Нещо Together, да. Together forever. Forever, ебеш, плащаш хода на парка. Малко по-пластичко така. Нема са... Защото нема да гледаш, ти нема да ти плащаш. Е, трябва да има завеса, нали? Той завесата нема, отгоре е историята. Да. Историята. А пък вътре проститутките облечени като... Като тургайдове и влизаш в едно бунгало и ги ебеш. Как тургайдове, бе? Като облечени като реални актьори в къщите, нали, правят историята на държавата. Едната да. Меси, едната проститутка Меси пита, нали, по старовременски. И тебе те облечат като Чингис Хан и ти влазаш вътре и почваш да ги ебеш това. Истинската история, да? Да, историята. Тореш си едно чалма да го ебе и влазаш и почваш да ебеш да го ебе, само че хода на парка 500 лева. Ако се чудиш то толкова много, защото гледай сега, не мога сега на всека проститутка да й плащаш на ръка, защото това е нелегално. Да. Окей, ама безплатно мога ги ебеш.
Доста добре замислено. Плащаш 500 долара, ход, влазеш вътре и ебеш да го еба. Почват една. Всичките мога ебеш. Ама ще... ако мога се доредиш сам. Слушай, има... Ама ти ще се доредиш, то да тия мизерници няма път. Ама ще идват всеки, брато. От целия свят. Кани германеца веднага, за германец 1000. За българина 300 лева. Точно тъй го тогава, защото каза, чакай, екзърп, това е екзърп. Гледаш нали? История, мои германската история, кога руснаците са превзели Берлин, това са ги ебали, мога са ги ебали всичките. Амтурците, като са дошли, батко? Е, мога да има и извръщения, нали, неква да се опече като еврейка, пък толкова като хитлери си. Фото от всеки истории, не съм, каквато поискаш история, само... Плащаш... Хода, 500 долара. 1000 долара ход. За американеца повече. Следващото, влизаш в една стая, дето пишеш каква история искаш. После влизаш в чакалната. Не трябва да чакаш повече от 15 минути. Ти я подготвиш всички сценарии. Има такова. И плащаца. И ти излизаш от там. Стая за чеки. И на... Никви чеки. И само чакаш тия да... Е как стая за чеки? Няма да има за някой, дето много бърза иска да си бие чеки. Да е, как той може да чака 15 минути. Е, значи в хубаво е платил да го еба 1000 долара, ще си бие чеки. Аз не мога разбера. Си бие чеки от тех. Пах тота пана. Това ако иска плати, а си бие чеки още по-добре. Е, да, стаечка за биене на чеки в, около входа на парка. Тук много неща се излязоха от нашото видео. Видяхте ли? Както моя... ти сценария. Слушай сега. Но, кога Чингис Хан е... Кога гърците са превзели Трой. О, това ти е сценария. Чакаш 15 минути, обличат ги там, а тебе ти слагат една, носат ти едни униформи, обличат ги. И влазаш до Глева, ще има някакви суеци, къде ще им биеш по някакви шамара, ще пребиваш. Тия няма да се бият обратно. Тия само ще правят ла-ла-ла, ще ги биеш. Се почувстваш, нали, че си ги пребил. И само влазаш и там някаква, и една ебаваш да го е. Се почувстваш като някакъв бог, разбираш? Точно тъй, сега има... Ама хода 1000... Зависи! Ако искаш за превземането на Трой да има насилие, ще трябва 1500. Ако без насилие 500. Ако искаш... Зависи колко насилие искаш. Ако искаш проста проституция за едно ебане 300. Само влизаш, отиваш, е там има едно подгало. Без сценарий, никакви истории. Тия ще беше и си тръгаш. Ама само една, не мога да обикараш сега да... Да правиш, нали? Да превземаш Трой, пък после да превземаш... Шипка, да. Шипка, пък... То там не е имало ебане, да, няма смисъл. Как там е молочки, бе, отзада зад храста? Абе, знае ви го това за някакви извъртеняци вече. Добре сега, чакай сега да видим... Мога да има... Всичко мога да има. Той е исторически парк, историята е огромна. Особено българската история е огромна. И един мой приятел направи много важна забележка. Защо проекта за... Той казал на някой да не инвестира, защото погледнал схемата и видял, че за 250 милиона имало паркинг за 50 коли. Тук няма някакъв сенс. Да, ма ние виждаме сенс. Нали? Ние виждаме. Защото от 50 човека платежни. Нали? Ако слушаш Илон Мъск, нали, с какъв бизнес модел трябва да се почне. Първо да изчаржваш богатите. После средната рая, а пък най-накрая бедните цигани. Това е, се казва в, нали, в бизнес, се казва бизнес модели. Вие, ако не сте учили бизнес, отивайте. Но аз да ви го кажа тук, нали, първо ние ще привлечем тези швейцарците, японците, американците. Американците са най-големите жертви, пълни глупаци. Идват с една карта за 50 000 долара, свайпаш му картата той е историческия парк, ще има различни райдови, както тук в Seven Adventure, в Great Adventure, в Great American Country, дето има един парк, се казва Great Adventure, влизаш вътре, дават ти, вземат ти всичките пари и после вече правиш каквото си искаш. Той ще е в историческия парк. Ако искаш, ще основаваш България, ако искаш, ще затваряш България, ако искаш, ще свикваш народно събрание, ако искаш, ще предаваш Васил Левски. Ако искаш да си биеш чеки в Народното събрание. Ако искаш, ще ти правят свирка в Народното събрание. Даже историята така. Ако искаш, Волен Сидоров ще прави свирка в Народното събрание. Ето, от 600... Вижте сега нашата голяма визия. Ако искаш. От 681 година, нали, дето уж се смятат те, нали, за основната дата, нали, Ханас Първо, като дошъл и като забил копието, до 2019 година историята на България, както си я фантазираш, такава в историческия парк ще се представя. Ама е, together, ако вземеш да откраднеш тази идея, направиш дом, ти искаме някакви пари.
Но не бе, то тогедъра да почва да праща пари веднага, какво са... Започвай да пращаш пари за идеята, глупак, какви са тия паркове? Влизаш там и правиш историята, разбираш? Какви са тия глупости? Правиш историята, именно, прави историята! Знаеш, ви извратаняци ще дойдат от Англия, братово. Чакай. Всеки изроди, ей, ти ще видиш, че българина не е най-големия изрод на планета, така ти го. Особено. Това ще го разбереш. Сега един български цар отишъл и, т.е. един византийски цар, да ви кажа, on a particular day, на определен ден, византийският цар говорил с неговия писар. И византийският цар казал, пиши сега тук. Ние славно победихме българите. Ние ги разбихме. Ние така ги заобградихме. Ние приложихме тактика. Ние направихме то и ние ги разгромихме. А пък писара казал на византийския цар. Абе царю, тук не беше нещо така малко. Не беше ли на обратното? Те българите, нали, малко те тук на прикоткаха. Направо на разцепиха. Направо на разцепиха. А пък византийския цар казал. Абе, ти пиши, пиши. Който пише историята? Той е. Той прави историята. Разбираш ли пулката в той нещо, бе, Иво? А, Ивчо, Ивчо, ти както... Може да променеш историята там в този парк. Може да правиш каквото си искаш. Важното е ти да го записваш, а пък ние ще дойдем с един видео екип от Америка. Двамата простаци ще влязат вътре в твоя парк с едни специални студио камери, дето с едни големи камери ще дойдем. И ние ще пресъздадем така историята. По поръчка. Който е, ако сега американският посланник дойде в България и нещо не се съгласи с историята на България, и да каже, нали, ние ще работим за него, много ясно. Ако Ахмед Доган, къв беше он от турския там? Някакъв? Е, точно толкова. Ерджан Мерджан, Ердоган, ако дойде той, ако иска да се пренапишат учебниците в България, няма какво да ги пишем, просто ще водим децата в този исторически парк и ще... И ще им показваме с видеоматериал, защото и те с учебници вече, батко, кой ще чете учебници? Ти си помисли, нали? Всичко е в YouTube, всички гледат двамата простаци, всички гледат Иво Тогедъра, всички гледат... Всичко е в YouTube и в Snapchat. Българската история ще се диригира. Ще има диригент, главен Ивчо Тогедъра ще бъде диригента, ще има заказчици, ще има такива потребителите, ще са посолствата на други държави. Германския канцлер ще се обажда и ще казва, не ми харесва тази история на България от този период. Вие там нещо сте атаковали, Хитлер нещо бил спасил евреите, българите били единствените деца спасили евреите. Ние сега не искаме българите да са, искаме на обратното, искаме евреите да са единствените умрели българи. Тоест българите, не мога да се изказва, защото много бързо ми тече мисълта, разбираш за какво става? Ти спомен от мене. Искаме българите да са изтрепали, да са единствената начин, дет не са запазили евреите, ами са ги изтрепали всичките. А пък всички други и Хитлер включително са ги пазили. Разбрали ли? И сега дай да кажем други идеи за парка. Бе всички са ги изтрепали. Е да, да, ама ние трябва да кажем. Явиш тук какво правим, бе. Тук се еде. Вегетарианска салата има, да, има вегетарианска салата. Сега този видео между другото е ниска резолюция, защото... Защото вие не заслужавате да навиждате в High Definition, обаче като дойдем в ОНЕС камери, батко, с камери... Разбрали, бе, Together, да ти еба и Together. Абе, Together, чакай тук да сложим по-български, да видите как се яде по-български, с на масата, хляб се яде. Разбрали, бе, Together. Сега, ние докато ядем, нали, ние докато ядем... А, ти удра един шамар най-дра. Ние докато ябем туристите в българския парк да ебът, да знаят къде, нали, трябва да се ходи. Нищо не става от тебе, ей. Тогедъра сега ще го нападнем. Има и защитници на този парк, има и патриоти. Но ние определено не сме от тях. Ние патриоти ли сме, бе? Да, бе. Ако платят пари, нали? Или да. Не трябва да плащат някакви пари, да. Ако не платят пари, съм ви ебал гъз, за какво ще съм ви патриот? Ще в хуй ми е да съм патриот. Ти патриотизма голяма такова, голяма напаст. Аз съм патриот и да ям хлеб и сол и да викам, че съм патриот. Много хора са загинали заради тези патриотизми. Да ви кажа, голяма част от света са изколили за патриотизми, други за религии, трети за... Но, пак сега, ние да ви кажем, главната тема е за парка на Иво Тогедъра,
Аз го харесвам той момче, иска да кажа честно, нали? Човека според мене... Сега, то си лично мнение, гледам го, казва си момчето, и на 30 минути видео направя нашето видео, колко е го? 15. Аз знам! Кво значи да направиш ти 30 минути видео? То е голямо нещо, трябва ти голям фокус вътре, да го кажеш, да го структурираш. А пък как... аз как гледам, той не го прави по скрипт, той си казва каквото му е на душата, както ние. Обаче ние имаме предложение за този историческия парк. Разбирате ли? Може проституция, ей. По-убави курови трябва да слагаш. Да, да не вземете някакви такива. Трябва с кастинг да се набират те, нали, туроператорките, актьорките, де ще месят хляб, други ще такът, нали, ще такът и между той. Между, нали знаеш, като такът, нали, има едни нишки такива. Не си виждал стан, какво е нещастно. Я бе виждал сте стан, чува си за стан. Върви в Търново на там, на улицата на занаятка да видиш стана. И сега между нишките някой може да си такова, някой германец там може да си такова. Разбираш ли? И тая дето... Много сложи хуя. Не дей да казваш тези думи, бе. Един германец минава през стана и през едни нишки така и, нали, леко се създава една магия, нали, магията на неочакваното. И той уж там се обръща наобратно и се слага оно и нещо между нишките и тая, станачката, хоп, му го приклещва леко и уж той става по погрешка, разбираш ли, става ти грешка някой път в тъкането на черги или на... Ще има и за пране и за чаршафите, ще се говори много, нали? Защото той, темата за чаршафите в българското съзнание е огромна. Мръсни чаршафи, чисти чаршафи. Те само това знаят. Прани чаршафи. Навсякъде в парка ще има прострени чаршафи. От бараките наоколо, нали? Да се види, нали, кой как се е свършил работа. Кой турист как се е представил. На едни чаршаф ще има много петна. На други... Чак ме смях на себе си, дай бе, тъс простотия. Седнал съм на масата и разправям за тези петна по... Може ли такова извращение? Кажи нещо ти, бе, добави се и ти за чаршаф ти обясни. Какво ме търси от някакви чаршаф? Аз го виждам така, нали? Като влизаш вътре в централното, нали? В централния вход, ако знаете за оня Христо, българина, Христо, не Криско, ами Христо, дето е опаковал Райхстага, е опаковал многото неща, дето е опаковал, в Централ парк беше сложил едни чаршафи. Не чаршафи, ами едни знамена, оранжеви. Целият парк, Централ парк беше... Вървете в YouTube да го видите на Христо... Как беше този известният Христо българин? Най-известният българин, дето е направил арт. А пък в историческия парк, като се влиза отстрани, не отстрани, ами в централното, от паркинга, като се отива в главния ход, ще има тези чаршафи. Да се види всеки как се е представил вътре в парка. Разбираш, всеки клиент ще си има един такъв таг. Так се казва, една табелка. И на тази табелка ще пише: тук беше Ханс Мюлер, еди си кой, от Германия. И наеба 30 такачки, 40 месачки на брашно. Какви други професии имаш в бъдещето? 30 депутата. Ще има и за такова. Който иска да е бе депутатите, нали? Ханс Мюлер, нали, той е искал с жени да се занимава. Обаче има една друга група чужденци от Америка, които търсят дечица. За дечицата ще приказваме. Той е моят... Да. Освен кроволях там да гледам. Ама дичицата няма ги бутали. Но! Някой друг, нали? Някой друг... Някой извратен китаец, да речем. Или някой... Кои са най-извратените, бе? Най-извратената нация са българите. Не са, японците са най-извратените. И японецът, нали... Представете си го сега, представете си го, влизате вътре в туи. И отстрани са тези чаршафи с петната. Кой как се е представил вътре в парка, нали, за туристите. И там пише: японецът Торигумо Огазамо се представи. Наеба
30 депутата в 2013 година, в таймфрейма 2013 година, Туригума Огазъмо наеба депутатите еди си кои. Нали, защото той малко, той с жени не се занимава, той иска да политици да ебе, да прецаква, нали, иска да прецаква властта, нали. И тази опция също ще има, ще бъде много скъпа. То не случайно Ивко Тогедър иска да дава големи възвръщения, 100% е казал той, нали. В неговото интервю ви ще разбере, че той не иска да прави пари. Той каза, той си каза момчето, ти вярваш ли му? Той знаеш какво каза? Аз пари не искам да правя, аз искам само да си върна моите пари и парите, дето съм ги взел от хората. Да, да, добре. Е, според мен е много честен. Продължавам. Няма значение, но искам да ви кажа, нали... Не искал да прави пари. На всеки един визитър, нали, ако е от чужбина, ще се чаржат много пари да ебеш българските депутати. Ако искаш да сменяш историята, още повече. Мога да има и двойник на кралицата. Там на Англия, ти ще идват всеки. Ако искаш да привлечеш английския турист. Английския турист ще го привлечеш с лек твист. Защото България никога не се е занимавала с Англия, те винаги са накомандвали, както винаги, нали? Но... Знаеш колко ще дойдат, батко? И на принц Чарлз много му сложи двойник. О, на принц Чарлз, батко... Той ще го е път да го еба всичките. И влизаш отстрани, виждаш чаршафите, кой турист как се е представил, те се сменят, нали? Ако искаш да стоят за винаги, плащаш 20 милиона долара. Разбираш колко чаршафът ти, ако искаш да стои за винаги, да се увековечиш, нали? С твоите подвизи в историческия български парк, нали? Тогава плащаш голямата цена и този чаршаф стои винаги. Някои чаршафи ще бъдат заменени с сламени бали, с... където се случва екшена, нали? Където там ти се развихреш. Мога сложи ме чаршаф с твоята снимка. Вместо тениска ще е чаршаф там, що? Ще е твоята... Мога да има и сцени, как е беш, но не. Е, с видео ни, нали, ние ще се заснимаме. Кажи, печатаме. Скрита камера и после да пускаме в разни канали в YouTube да се види твоето глори, нали. Сега то е модерно, нали, хората да си бият чки, да си излагат в Instagram и разни други, оная дето с големия гъз да си показва гъза, нали. То е много модно, нали. Ние не сме против модата. Ние сме, ако има мода и ние сме там. Проблема с нашия канал е, че ние винаги сме закъсняваме с... Ние не знаем какво става в света. Ние сме толкова прости, че много рядко нещо ще... Сега чакам и Криско да издаде нова песен. Ако гледаш този видео, моля се, кажи ни точно Криско, преди да издаде новата песен, имаме сме подготвили специално видео. Нали, ама днеска темата е за историческия парк. Чудо, я кажи за кралицата, бе. Почвай да мислиш какво масите мислят да го еба. Никой ти не мисли да ти ходи в някакъв парк и да ти гледа някакви глупости. Бах, тъпата идея. Ко мислиш, че... Да е бъдна, ко мислиш, че... А, чакай малко сега. Да кажем визията на Ивко. Особено ако искаш да привлечеш богатия човек. Да. Богатия човек. Искаш да ти гледа парка, бе, човек. Нека да не е бе нещо. Легално. Иска някакво извращение да се изгаври с масите. Да, я си плати. Богатия човек, нали, той иска той да направи. Да се изврати по някакъв начин с масите, защото той ги вижда, че те са едни маси, едни жаби. Иска така легално, без ненаказано, нали, да отиде и някъде да се развихри. И той най-големият проблем в Америка. Его Бил Клинтон му направили една свирка и го горкия човек го потопиха. Ама ако беше дошъл в този парк, не ме... Ако беше дошъл в този парк, всичко щеш да бъде, нали? Можеш и по BTV да се обяви. Бил Клинтон пристига в историческия парк. Голямо публисити за България, за Бил Клинтон. И Бил Клинтон си влиза вътре. Нямаше да има някаква си овца Моника Луински да му лапа хуя. По-хубави. По-хубави, батко. Тя най-бахта грозотията. Нали? Някаква пълна най-обикновена овца. Да, тя е много възвишена сега, нали, в медиите, нали, но тогава Бил Клинтон идва. Сега на други хора, на Тръмп му се случват също лоши неща, на Арнолд Шварценегер му се случиха лоши неща, наебал се прислужничката. Защо велики Арнолд Шварценегер, културист, спортист, шампион,
Movie star, най-добрия, най-великия movie star. Защо го? Да, помислете защо искат да го очернят всички хора. Той е велик човек, нали? Арнолд Шварценегер, един много велик човек и всички искат да го очернят, защото си наебал прислужницата, защото са влюбил, нали? Защото тогава той не е знал за Ivcho Together. Ivcho Together е неговата гениална идея. И сега, нали, маркетинга аз така го виждам, нали, защото аз съм по маркетинга малко, да се насочи първо във върхушката, нали, както каза, първо най-високите клиенти, да дойдат да видят историята на България, прекрасна за маскировка, за каквото реално става, нали. Реално какво става? Идва, кой друг вели? Доналд Тръмп ще дойде. О, Доналд Тръмп направо ще троши там. Доналд Тръмп, батко ще се развихли много добре, нали? Той обича манекенки, той обича такова. Може да го изчарвате много. Например, но... 1 милион. Абе, тук не става за пари, бе. Ние говорим за високи такова. Може да го изчарджите Тръмп да напише един такова. В България всичко да влиза без пари. Да няма такси, да няма тарифи. Абе, това България, то парка се правят пари, не България. Да плащат 10 милиона хоп Доналд Тръмп. А, да. България да духа. Може Доналд Тръмп да дойде на ебе Бойко Борисов. Ако иска, нали? Плати хода. Ме направо 100 милиона ход за този човек. Това е once in a lifetime experience. И е легално. И е легално. Не мога да импична от нищо. Така ще го направим, че иначе... Иначе няма да може да привличаме клиент като Доналд Тръмп. Как иначе го импичнат? Иначе ние имаме проблеми. Както каза моя велик приятел Дейвид Силата, всичко трябва да е легално. Трябва да е легално, трябва да има закон, да се спазва закона и всичко да е и трансперанси да има. Такова трансперанси да има, че Доналд Тръмп, докато е бета качката и видеото да тече в YouTube, всички да ръкопляскат, да викат браво Доналд Тръмп, браво, браво, браво. Това, така ги виждам аз нещата. Аз не знам как ги виждате нещата. Ама мислете с тези глави, мислете умни, прогресивни неща. Ivcho Together дошло с добра идея, всичко го плюят. Сега той е бил мошенник, той е бил такова. Виж му лицето, що е едно добро момче. Най-накрая и Криско ще му е бе Тита. Ще я туриме там. От Криско ще влиза. С тези 100 с Крискове, той не е ебал Тита, той е 100%. Мисля, че той нищо не е ебал. Криско е бал си Тита, бе? Или Слави Трифонов е бал? Не знаем. Или Слави Трифонов и бай двамата. Защото аз постоянно, нали, между другото, ние не живеем в България и сме малко в информационно затъмнение. Ние не знаем какво става, защото не гледаме BTV, ама от време на време отиваме във Facebook и този BTV влиза и той при нас. Разбираш, ние тъй черпим информацията. Ако видеото са ни малко стари, няма значение. Те са като историческия парк. Те са вовеки веков ще живеят в YouTube. Докато някой шабаняк каже, че не правим правилните неща и наблокира. Разбираш? Ама ние си имаме собствени сервери. Тъй, че... Може блокираш, бе. Ей, ще я путката майна. Ебе ти с духаняци, да е. Давай по темата, бе. Не се отклонява от темата, бе. Епа, аз стига толкова. Туя сега. Добре, ние обикновено... Да. Имаме още една минута да кажем нещо много мъдро. Ебете си майката... В историческия парк, не навънка. Навънка не може вече да се ебе. Само в историческия парк. Май, батко, това е най-гадната идея. Некой, ако иска да си ебе майката, само покая снимка, ти я правят някакъв войнки, той ебе. Ей, тос такова. Е, некой англичанин мога да иска да го направи, брато. Етото е в речта на българина. Каква е най-популярната комбинация от думи? Еби си майката. То аз не съм го измислил той. Той сега моят приятел, че го казва, нали, че ви го казва в очите. Вие както се обръщате всеки ден. Добро утро, еби си майката. Добър вечер, еби си майката. Думите, както каза един велик такова, са животни, които излизат от съзнанието на хората. Те си имат собствен живот. Тъй, че ми трябва да се замислим върху този велик такова комбинация от думи, еби си майката. И също да ни пращаш пари, бе, нещастник.
Разбираш ли за какво става? Ние не ги правим тези видеота да забавляваме. Прати някой лев на Мирина там нещо, прати, спонсорирай. Пращай тук, че ми писна, те гледам. И вземи се запиши на нашия канал и кажи на другите панари, такива като тебе, да се записват, защото ние търсим глупаците в целия свят. Той е в общи линии. Ей го, 30 минути, ай чао.